силуета и походката на Боряна Петкова прозира усещане за модния подиум, то това не е случайно. Това с манекенството са древни спомени, а в Фибанк работя вече над 18 години. Причините да съм тук толкова дълго са много. Тук израснах не само в своята кариера, тук израснах като човек, като зряла личност. Винаги съм получавала съдействие, помощ от колегите ми, независимо къде в иерархията са стояли те. След толкова много години, фактът, че ставам сутрин и отивам с удоволствие и усмивка на работа, говоря достатъчно за това какъв работодател е Фибанк и колко задружен и сплотен екип сме всички, които работим тук. Фибанк. Един различен работодател.